Така хора, снимаме Майнкрафт, епизод 3 или 4. Сега ще отидем за ДМ, съкратено. Означава диаманти. Но първо ще ви покажа новите неща в сървъра. Първото нещо е тази барлогичка, къде я построих. И второто е един enchanting table. Той енвил ми изхарчи цялото желязо, имах 50 няколко желязо са. Третото нещо е на машинка за... Как се наричат тези игри? Може да ви се падне, например, обсидиан, може и така. Ето, натискате копчето и дава по някакъв блок. Може и да ви даде по някакво обсидиан, но... Има само 4 обсидиан в това. Това беше третото, да. Това е четвъртото. Ново нещо в сървъра. Тук ще направя базичка за честрум. Значи ще им 2. И да, ще хода в минута. О, торчовете ми. Без тези трябва да спия. Че да видя какво има в този чест. Така. Тук има малко торча. Ето. Тук ми е храната. Нищо не ми хареса. Това са торчовете. Мале, губи ми се гласа. Така. Ще взема една... Не. Си направя диамантно да работи. Мале, този глас. Нещо не може да преговори. И сътре пак се връща. Направо ще се върна, когато съм в мината. Ето хора, върнахме се, като влязахме в мината. Там няма нищо, само лава и не мога да намеря диаманти. И мисля да тръгна там да правя мината. И къде се озовахме? При Enchanting Table. Това пък какво беше? Значи... Не там... Ще тръгнем на тук. Желязо. Мен без това ми трябва. И да знаете, че нищо не съм читвал в този сървър. Диаманти веднъж отидех да намерям. И нали, като намерих диаманти, там имаше на едно място 8 диаманта. После тръгнах да копая в една лава и там до лавата има диаманти. Не знам как, но по случайност натиснах някакси телефона и запиших лавата. И взех диамантите. О, не. Тук се ми приграва, значи.
тук ще купаем. Кол. Много кол. Мен без ти ми трябва левел за енчантване. И какво виждаме? Спрехме водата. Бил съм тук, но не съм доекспорнал всичко. Аз дойдех с диаманти, не за експорване. Няма ли да стигнем бедрок? Един мой приятел на диаманти вика кристали. Този човек много разбира. И стигнахме този бедрок най-сетне. Лава означава нещо. Редстоун.
другия клип на Майнкрафт може да е като правя чест рума, нали? Исках къща на дърво, но после реших да е чест рум. Redstone. Ще търся други игри, на които да снимам. Не само на едни и същи. Някои ми викат Майнкрафт, други Dragon Mania. Всеки как иска. Ама аз не мога да се скъсам за клипове. Вау. Сега ще копая натам. Желязо. Аз казвам, нали така, лава, желязо, диаманти. Ако някой за първи път играят, те да знаят какво е това, какво представлява. Добре, сега ще обяснявам кое е най-скъпоценното нещо в Майнкрафт. Най-скъпоценното нещо в Майнкрафт е емералд, после диамант, после лазурит, после редстоун. Не. Пред лазурита е желязото. По-скоро желязото е за това. Лазурита, да. Лазурита е по-напред от желязото, защото с лазурита се енчантва. Некви кучетела долу на двора. Утре като ги подпухаме на един тупаник и млъкнат и няма да ми лад на клиповете. Кучета! Мъкнете! Пак не се спреха тя. Всяки ми натоварят цялата къща тук, кой ги слуша. Хора, мисля това да е за този епизод. Ще спра за малко, докато се кача горе и да. Ето хора, върнахме се. Няма сега да спирам клипа. Ще осветля малко тук сторчове. Ако снимам мултиплеер, ще е с Оги. Да знаете, събота или неделя. Не, няма да може. Може би, не знам. Так, кошка, колко време трябва да я гоня за целя стак кирка. Не, нека си живее овцата. Ще се върна след малко. Така хора, както знаете, други епизод ще направим това място. Надявам се клипът да ви е харесал и